бъде сутро. Ами, аз единствено си пожелавам България да не спира да ражда, както е раждала 50 години, изключителни специалисти, гимнастички и таланти. И аз вярвам, аз дълбоко вярвам в това нещо. Историята го е доказвала. Пожелавам на всички до тук, на които са работили и на тези, които предстоят да работят и ще се родят нови треньори и състезатели, никога да не забравят, че българската школа е най-силната школа в света. Благодаря ти, Иляна, и успех. Аз също благодаря. Алина Кабаева, последно изпълнение на световната шампионка пред родна публика. Месеца от реакции в публиката за Универсиада, аплодисменти, възторжени подвиквания, както и освиркване. Аз лично така малко съм изненадана от реакцията на нашата публика. Едва ли Кабаева е освирквана често? Мисля, че по-скоро нещата не се отнасят до Кабаева. Надявам се да не е така, защото излезе оценката на Елизабет Паисиева 25,700. Поглед към класирането на топка. Първа е Алина Кабаева с 28,175, втора е Зарина Гизикова с 27,00, трета Симона Пейчева 26,900. Класирането на обръч, което също пропуснах да съобщя покрай разговорите с гостенките на коментаторското място. Ана Бесонова първа с 26,800, втора Тамара Ерофеева 26,725. Единственият уред, на който украинките така доминираха и изместиха рускините. Алина Кабаева е трета, Симона Пейчева четвърта, Елизабет Паисиева е шеста. Така, силно участие на Елизабет в тези финали, неизменно сред най-добрите около тях. Шеста и на въже, където Симона Пейчева е втора, Алина Кабаева първа. Остава сега да се направят и сметките за Гран-при. Малка пауза, в която публиката викаше Алина. 25,7.